Емотиконка. Ще сложи емотиконка на Прасков. Виса, ние искаме да си направим реклама на твой гръб. Напълно. Това е. Благодаря. Само да не изплащате това потребителите. Не, колкото повече се плащат, повече ще идват. Спокойно. Значи, моля да бъде страшно. Така. Значи, утрешния ден, Слънцето и Луната, това са нашите майка и баща. Северното, дясното и лявото полушарие на мозъка са пак същото. И ние ще бъдат в екзалтация, което означава в най-силната си позиция откъмто енергия на въобще. И в това време всяко нещо, каквото направиш, било лошо, ще се увеличи. Ако направиш добро, ще се усили и ще се увеличи до безкрай. Така се казва непреходно, неугасимо, нетленно, Чакай сега, съвсем ще се объркам, защото са такива думички, дето да... Имаш ли звук микрофон? Не. Значи вечност и непреходна ценност на духовните заслуги. А кои са духовните заслуги? Духовните заслуги означават, че в утрешния ден се прави аскеза, от нещо трябва да се откажеш до обяд. От нещо, дали най-лесно от храна, най-лесно от вода, или от кафе, който обича кафе, също може да се откаже до обяда. Най-силното време, специално за утрешния ден, е от 8 часа сутринта до 12. Това е най-силното, но като цяло целият ден е идеален. Ако искате, там има химикалки, има листа, пишете си, защото ще ви кажа последователно за кой каквото може, това може да направи, ако иска. Така, ведическа астрология е това. Ведите казват и почитат. Ведическата астрология се различава от западната астрология. По принцип, като квадрати, като неща, много по-различно е, но както и да е. В този ден, в тази силна енергия, когато Слънцето и Луната се съединяват в два съседни квадранта, айде така да ги кажа, в този ден всичко разцъфтява, всичко посаденото на този ден. Сега вече пишете си, който отглежда растения или нещо. Посаденото в този ден ще бъде вечно. Значи това дърво може да те надживее. Посаденото цвете в този ден ще дава обилни цветове докато. Така че ето едно от нещата, което утре може да вземете, или да вземете дърво, или да подарите цвета. Сега заслугите. Може? Да, за чашата си. Чаша, да. На здраве. На здраве. Значи, едното нещо е това. В самото начало, като станете в деня, в който е Акшая Тритя, да знаете, тук видях една роба, такава черно и златно. Моля да облечи Може да си Да. В такава роба или нещо свободно, Да. трябва да бъдете облечени в нещо пишно, за жените става въпрос. В нещо, което е... Трябваше да кажеш да ми през гитара, преди това ще е гитара. Знам да се смеша, това ми е работното облекло. Сега давам го за пример така, защото деня е много специален.
Нали, в такъв ден жената трябва да покаже, че е равна на Луната. Луната е в екзалтация. Жената също трябва да е на ниво. Не става с панталон, не става с анцук. Нали, ти, за да покажеш, че си така... За един ден да говорим в годината, не за всеки ден. Обаче в този ден сутринта ставаш, взимаш душ трябва да бъде студен. Леко хладен, нали, студен, за да можеш още тогава ти да направиш първата крачка към аскезата, нали, това, което ще се зачете. Всичко, всяка жертва направена в този ден, ще се Гледам датата. Това за утре. 10 за утре, да. Всичко е за утре. Всичко е за утре, ние днеска за това се събираме, за да се знае. Утре мъжете трябва да подаряват цветя, задължително. На майка, на любима, на дете, на каквото искате. Мъжете да подаряват или на мъжете? Мъжете. Сега, ако са минали под дъгата, нали, за друга работа. Под дъгата пак. Не, пак тогава ще бъде, ще получава някой. Няма значение. Как и да е. Но по принцип, утре жените готвят, пишеме. Жените готвят. Ако няма, нещо специално, нещо хубаво, нещо вкусно. А сладко, солено или няма значение? Каквото искате, обаче трябва да е приготвено за мъжа. Значи утрешния ден акцентира... А само да питам тези, които нямаме мъж, какво готвим? Сега, които нямат мъж, имат или родители, или ще трябва да дадете на някой беден или на син. мъж. На сина е малко, не е ли плашещо? Не, да се жена за сина. Не, трябва да се жениш. Как се жениш? Това е мъжката и женската енергийно. Точно, не искам сина ми да ми е мъж. Напросим ще другите, които нямат жена, ще подарят на майка си и те не го искат, но ще го направят. Не, това не е. Тук няма връзка с това. Добре, това е мъжката и женската енергия. Едното е жената да се почувства жена. А жената е жена, когато е в кухнята. Ето, аз съм инженер. Обаче, някога секирата викаше, жената трябва да е при черпака, там, в кухнята. Не може да бъде инженер. И беше прав, май. Съгласна съм. На дълбоко ниво съм съгласна. Защото съм икономист, примерно, след това. Добре, че емансипация. Съгласявам се. Ама тя не казва какво да сготви. Не, каквото на вас ви харесва, стига да приложите повече усилия да го направите по-красиво и да го поднесете на който има, който няма. Направи го за себе си, мамка. Нали? И така става. И за мъжете. Така че, но щом имаш момче, научи го, почитай неговата енергия. Неговата енергия също е в екзалтация. Това са двете най-силни. Няма. Слънцето в този ден се намира или е в Овен, или в Телец. В Телец е сидерично, ще бъде в Телец, значи. В Телец. Ведически Телец. В смисъл, не, тя е права, че той е накрая на сидеричния Овен и затова са в два различни сектора, което тя каза, защото Луната в момента е в Телец и екзалтира. Различни са, но екзалтират. Луната е в... Точно така, Слънцето е в Овен, Луната е в Телец в момента, да. И тази енергия трябва да се почита в този ден. Не казвам всеки ден, направи нещо, примерно сина ти обича пържени фили. Примерно казвам. Направи му пържени фили, само за него. Добре. Като закуска, обаче ти го направи, да сложи нещо отгоре. Сладко, горчиво, каквото е сирене. Все едно е, но за него. А вече другите, ако има, да излезе с приятели, с някъде си и така нататък. Така, в този ден, студения душ сутринта, нали, ти взимаш си топъл душ, окъпваш се, какво що и накрая пускаш студената вода, за да можеш да изпиташ нещо, че си дал
А това не се забрави. Както няма да се забрави в утрешния ден дарението или помощта към каквото искате. Аз и да не ви казах, аз примерно предпочитам да давам на приюти за животни през интернет. Изпращам пари през интернет на такива, дето се грижат за животни, има 4 лапи, не знам си още какви, или на болно дете, или на каквото и да е. Това ще се зачете и затова се казва нетленно, непреходно и не се забравя, докато душата живее жива. Докато душата е жива. Не, душата живее 10 000 години, ние живеем в най-добрия случай около 100, ама няма толкова. Но примерно душата е нетленна. 10 000 години е живота на душата. Тя се преражда. Във всеки един такъв ден, когато ти уважиш тия две енергии, майката и бащата, лявото и дясното полушарие, ти пренасяш благостта в твоята душа, докато тя е жива. И за това в този ден, когато ние направим жертва на нещо, на пари било, един шоколад, парче, даже малък шоколад, на някоя възрастна баба или на някоя немощна или какво, той също се смята като такова, не само пари. Не да сготвиш една чиния нещо и да го дадеш на съсед, пак е подаяние, пак е жертва по някакъв начин. И така, сутринта започваме, казахме за взимането на хладния душ и след това трябва да се обърнем към нашите предци. Живи, светли, става въпрос за починали. Как става това? Към предците се обръщаме като на земята. Слагаме някаква чиния или нещо. Минималното е да сложим вода и хляб. Вода и хляб, задължително филия хляб и една свещичка. Не, също може, дали ще е в сол, дали ще е в хляба забита свещичката и се обръщаме към нашите предци. Искаме тяхната благословия, за да промениме кармата си. В този ден се изправя кармата. Пушачи съм малка. Няма ли да пишете до 12? Така ли? Ще го това направя. Може би. Не знам. Нещо друго, няма да е Почти не ще пуши. Всеки има. Смелен по още една вишновка. Няма. Жертвахме от сега вишновката. Това въпрос е да се откажеш от нещо, което е много важно за теб. Нали, тогава жертвата е... Сладкото, да. Ще се разбере от който трябва. Така, значи обръщаме се към... От кога се брои деня, в смисъл полунощ ли? Кога се брои утре, от полунощ? Не, утре сутринта, като станете както си ставате, от 8 часа започва вече силна да е пушите до тогава 7:30 и Не. Разбрате цигари за 7:30, после аскетизъм и жертви. Студент душ. 4 часа. И после до 12 часа. И чакаш да се смени Едно съдбата. ще спечелиш такова сборник по математика. Ужас. Така, значи това беше с тия. След това, значи искаме благословията на нашите предци. Да ни благословят пътя, който ни предстои. Пътя на душата, на нашите искаме от тях благословия, за да си промениме карма. Всеки от нас има карма. Желана, нежелана. Кармата и на тия пътешествениците, дето нон-стоп са на път, това е най-леката карма и тя тежи по някакъв път. И това не е по силите на всеки да си постоянно с куфара до вратата. Нали, но това е най-леката карма.
И така. Искаме техната благословия, дали ще изгори това свещичката или със свеж, без свеж, няма никакво значение. Важното е вие да се обърнете и да кажете молитва некаква. Най-простото. Не е необходимо да знаете молитва. Молитвата е твоето обращение към предците ти. Пожелай. Нека дори там да бъде лек твоя път. Всеки има баба, дядо, предци. По 7 поколения назад ние разчитаме, ако трябва да кажа, че някога, ако имаме упражнение, какво ще е, даже всеки може сам да го направи от себе си. Назад, ако тръгне, един такъв лист не стига, за да видите колко много хора са преди нас. 144 човека са най-долната. 7 поколения. Е нещо страшно, е такава пирамида и всички те са тук и са заедно с нас. Сега в момента аз съм тук, а моите предци са някъде тук. Неговите са тук някъде. Те винаги са до нас. Вашите предци са с предимство, защото тук има роднини. Нашите са Значи има повече предци. при нея да изгони двама-трима. Да са едни и същи. Да, Съм телефона на Иван Шегувам Теско се, да обаче, поръчам. примерно, ето сега, че са малко, за да разведрим обстановката, нали, да не съм как толкова пунктуална.